А ти какъв искаш да станеш? Да, искам да си стана Батман, но на тата иска да стане дилър. Ти всъщност искаш да си станеш Батман, а тати те спира, той те принуждава на сила да станеш дилър. Да. А ти последно какъв ще станеш? Дилър. Но все пак тайничко си мечтаеш да станеш Батман. Да, ма. Искам да си стане по-добре дилър. Добре, и какво те привлече в дилърската професия? Да се занимавам с парите. Пакети, банкноти, хвърчат около мен, откакто съм дете. Ракети, патруки, хвърчат около мен. Въобще не ме бе, още откакто съм на 15. Играй си, викат ми признай си, ще мълча до края си. Викат всички се признаха, а пък аз бая си. Всички те реваха, аз пък трая си. Да го духат душите, обичам шума на парите. Огледам се хубаво, докато пълня гърдите. Слагам се съдбата на електронната везна. Исках да си стана Батман, ама се получи така, че всеки ден обикалям изгадната мъхла. Погледни ме, аз съм никой, не съм дилър. Нямам пари, нямам кола, нямам жена, аз съм килър. Нямам какво да губя, това е филма, не е трейлър. Димчо с леки грубости е на път да стане бестселър, а ситуацията не е на път да стане весела. Пакети, банкноти, хвърчат около мен, откакто съм дете. Ракети, патруки, хвърчат около мен. Въобще не ме бе. Пакети, банкноти, хвърчат около мен, откакто съм дете. Ракети, патруки, хвърчат около мен. Въобще не ме бе. Ракети, патруки, хвърчат около мен. И с риск да просто звуча високомерно, искам да ти обясня едно друго нещо отделно. Когато ми попаднат парички в ръцете, душата ми крещи: парички изгорете. Имам широки пръсти, брат ми, варя малко, харча много